Не прави тези грешки, ако ще посещаваш седемте рилски езера. През лятото, дори и в делнични дни, езерата са много посещавани. Не очаквай да си на спокойствие сред природата, по-скоро като в Улвара. Ако избереш да хванеш лифта, трябва да отидеш поне час преди това, за да се наредиш на опашка. Затова ти препоръчвам да посетиш езерата през есенните месеци или пролетно време. Не е окей да си цопнеш краката в езерото, за да се разходиш. Влизането в езерата е абсолютно забранено, защото се разваля екосистемата и след години може да не са езера, а блата. Преходът до седемте рилски езера не е разходка в парка. Да, има по-лесен достъп заради лифта, но това не го прави лежерна разходка. Обиколката отнема поне 5 часа, като има изкачване, затова не го подценявай. В този ред на мисли, може джапанките да са много удобни в града, но за планината е добре да си с по-подходящи обувки. Прогнозата за времето е нещо, което задължително трябва да провериш. Определено няма да ти е приятно, ако някоя гръмотевична буря те хване на езерата. Нещото, което може би не знаеш, но лифтът не е единственият достъп до езерата. Има страхотни достъпни пътеки, през които можеш да преминеш и да си направиш много хубава разходка. За още полезни съвети последвай ме.